Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добре дошли на националния стадион Васил Левски. И така, време е за драма, време е за екшен. Този четвъртък вечер, време е за втори епизод на ЦСКА срещу Виктория Пилзен. Е, накрая на тази вечер, дами и господа, един ще ликува и ще има своето място в груповата фаза на дебютното издание на Лигата на конференциите. Другия ще проклина своя изпуснат шанс. Естествено, стискаме палци българския представител да е този, който да обърне нещата в своя полза. Да може ЦСКА да навакса пасива от първия двубой, за да се класира напред в турнира. За сега предимството категорично е на страната на Виктория след победата с 2-0 в Чехия преди седмица. Но ЦСКА никога не трябва и не бива да бъде отписван. И така, с надежда, пожелание за още една паметна европейска вечер. Днес армейците, подкрепени от своите верни привърженици, ще се надяват да заличат пасива от Чехия и да се класират за груповата фаза на Лигата на конференциите. Поглеждаме и към стартовите състави, разбира се, започвайки с тези, на които тази вечер се спира Стойчо Младенов. На вратата Густаво Босатов, защита пред него, в дясно стартира Иван Торицов, в ляво е Братли Мазико, в центъра капитана Валентин Антов, а редом до него започва Юрген Матай. Пред тях Тибо Виони Жеферсон, малко по-напред по игрището започва Греъм Кери, по крилата са Георги Йомов и Яник Вилцхут, на върха на атаката днес започва Жорди Кайседов. Една единствена промяна за Стойчо Младенов, принудителна след наказанието на Амос Юга. Вместо него от първата минута днес започва Тибо Вион в сърцето на халфовата линия на червените. Поглед и към избраниците на Михал Билек, без нито една промяна за Виктория Пилзен спрямо успеха в Чехия преди една седмица. На вратата започва ветерана Адам Хрушка. Защита пред него в дясно е Радим Резник. В ляво е Милан Хавел, в центъра капитана Лудек Перница заедно с Филип Каша. Пред тях в ролята на единствено опорен полузащитник започва Доминик Янушек, по крилата Адриел Балуа и Джон Мускера, в средата на игрището Павел Буча и Павел Шулц, на върха на атаката доверието отново е за Томаш Чор. Така, съдийска бригада от Турция начало с Али Палабиак. И пак ще ви напомня, 2-0 за Виктория Пилзен в първият двубой, дами и господа, но никой не бива и не трябва да отписва ЦСКА. А тази вечер ЦСКА се надява на поредния европейски подвиг. Тази вечер ЦСКА се надява да се живи спомена от, може би, най-скорошният истински подвиг. Именно срещу Базел преди 12 месеца ЦСКА го направи противно на очакванията, противно на прогнозите и сега, противно дори на резултата от първата среща, ЦСКА пак ще се надява да повтори това. И така, тази вечер, дами и господа, ЦСКА вярва, ЦСКА мечтае, но по-важното, ЦСКА знае, че може да отстрани Виктория Пилзен, независимо от резултата преди една седмица в Чехия. И така, сигналът е даден, началото е поставено от националния стадион. Време е за епизод 2 на ЦСКА срещу Виктория Пилзен. Доболко вече ви е познато, че отпадна правилото за гол на чужд терен, така че напомням ви, че дори ЦСКА да допусне гол в днешния ден, това няма да бъде фатално. И на фона на този пасив от 0 на 2 от първата среща, ще ви напомня, че веднъж в своята история ЦСКА вече е успявал да навакса такова изоставане от първи двубой и да се класира в крайна сметка. През вече далечната 1960 година за кеш ЦСКА губи с 0 на 2 в Торино от Ювентус, но пък печели реванша с 4 на 1 пред погледа на 50 000 на стадион Васил Левски. Е, днес може да нямаме 50 000 по трибуните на националния стадион, но въпреки дъжда, който не спира цял ден в столицата ни, въпреки студеното за сезона време, те са тук на националния стадион, за да подкрепят ЦСКА с цената на всичко. Над 10 000 днес по трибуните ще са това, което Стойчо Младенов си пожела да бъде нужният тласък за червените, за да могат да обърнат нещата в своя полза.
Първо по-сериозно нападение и от Виктория Пьозен и достатъчно добра работа в защита от Иван Торицов. Един от тези, на които неминуемо в европейските мачове се спираше и Любослав Пенев, и сега Стойчо Младенов. Всъщност ще ви напомня и през какви изпитания минаха тези два отбора преди днешния сблъсък. ЦСКА в турнира успя да отстрани латвийския Лиепая и хърватския Осиек. От друга страна, Виктория Пилзен се справи с беларуския Динамо Брест и с уелския ТНС. Преминавайки през една изключителна драма срещу уелския съперник, Виктория Пилзен все пак се осигури място в плейофите за влизане в групите на Лигата на конференциите. А е сега логично след 2 на 0 в първия матч. Нека не се лъжим, Виктория Пилзен остава фаворит, но пък колко ли пъти ЦСКА е оборвал подобни прогнози. Джон Мускер. Много безкомпромисен Торицов. Иначе точно Мускера бе автор на второто попадение в сблъсъка в Чехия преди седмица, след като в ранните минути на онази среща Виктория Пилзен поведа с гола на Милан Хавел. Тъпка на главата на Тибо Вион. И сериозен физически сблъсък между Жорди Кайседо и капитана на гостите, Лудек Перница. За съжаление, ранен шанс за Виктория Пилзен. Густаво Босато с ценна намеса успява да разочарова Томаш Чори и спасява ЦСКА в ранните минути на матча. Ето как за секунди от ситуация, в която червените бяха в половината на Виктория Пилзен, армейската отбрана се разкъса и за малко щетите да се окажат изключително сериозни. Не, независимо имаше ли или нямаше нарушение срещу Жорди Кайседо, ЦСКА няма право по този начин да изключва. Сякаш всички футболисти на Стойчо Младенов замръзнаха в очакване на сигнала за нарушение. Такъв не последва. Виктория Пилзен ясно показва, че може и ще опитва да се възползва от всеки шанс. Валентин Антов. Топка за Густаво Босато. Не стига до Георги Йомов. Мила Хавел. Капитана Перница. Той назад за вратаря Адам Хрушка. Но въпреки колебанията в европейските клубни турнири през този сезон, Виктория Пилзен действа по изключително доминантен начин в чешкото първенство. Пет кръга след началото на сезона състава на Михал Билек има пълен натиф от 15 точки. Казвам ви това, за да ви напомня, че и през уикенда Виктория Пилзен спечели в чешкото първенство. Иначе добре знаете, че през миналия сезон състава от Пилзен завърши пети в чешкия шампионат и за първи път от 10 години насам стана без медал. А очевидно желанието от това да се промени сега е видно още в ранните кръгове на този сезон в чешкия футболен елит. Яник Вилцхот. Беше затворен Вилцхот. Топката е за Брадли Мазико. Жеферсон. Грем Кери. Тибо Вион. Хитър пас на Тибо Вион. Иван Торицов обаче с подаването успява да намери свой съотборник и опасността остава пред вратата на Виктория Пилзен. Пак Тибо Вион. Добро залъгващо движение. Вилцхот. Топка за Греъм Кери. Кери стреля към вратата и топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Е един от най-силно представящите се футболисти на ЦСКА от началото на сезона. Изпраща всички тези фенове на трибуните на националния стадион в екстаз. ЦСКА повежда рано-рано срещу Виктория Пилзен. С много търпение
с изключителна прецизност и класа ЦСКА е напред в резултата. Да, армейците трябваше да потреперят след има няма 2-3 минути от националния стадион. Но когато се отдава техния шанс, ЦСКА удря и то удря звучно. Греъм Кери бележи безпощаден удар в близкия гъл на Анам Хрушка. Резултатът е открит. И само 7 минути след старта на този сблъсък, дами и господа, предимството на Виктория Пилзен вече не е 2, а само 1 гол. Е, Стойчо Младенов си пожелава агресия. Всеки един фен на ЦСКА, убеден съм, се е надявал да види ранно попадение. ЦСКА го осигурява след само 7 минути. В това, което техният треньор Стойчо Младенов определи като матча на годината за червените. Адски много се изговори в последно време за новата роля на Греъм Кери, за неочакваното дори израстване от чисто лидерска гледна точка за футболиста от острова и мисля днес той го демонстрира в пълна степен. Пак Греъм Кери. Яник Вилцхут. И тази атака на ЦСКА преминава отляво и пак през Греъм Кери. Тибо Вион. Удар на Тибо Вион в главата на Перница. Корнер за ЦСКА. Виктория е уязвим. ЦСКА е готов да нарани допълнително своя съперник. Само вижте този завършващ удар. Бъдете сигурни, дами и господа, ако този гол изпрати ЦСКА на пътя към групите на Лигата на конференциите, това в крайна сметка може и да е едно от най-значимите, ако не е най-значимото попадение на червените през сезона. Хитро изпълнение сега на Кери. Топката остава за Георги Йонов. Няма право на грешка там, брат Лазик. Вион. Мускера успява да обезвреди Иван Торицов. Валентин Антов. Вион. Йомов. Между другото, странно или не, Георги Йомов, един от най-опитните футболисти в състава на Стойчо Младенов, що се отнася до европейски мачове. Но между другото, днес по трибуните и разбира се, големия любимец на сектор Г. Христо Стоичков. Иван Торицов. Подаването не стига до Жорди Кайседо, но ЦСКА печели още един корнер. 10 минути след началото, като изключим онзи инфарктен момент на старта пред вратата на Густаво Босато. Както в Англия обичат да се изразяват, трафика е абсолютно еднопосочен и то е само и единствено към вратата. Нарам Хрушка. Центриране на Кери. Хрушка буксира. Категоричен беше иначе и Михал Билек, наставника на Виктория Пилзен, че неговият отбор няма правото да се затвори и да разчита, че може да пази аванса. Сега трябва да атакува. Греъм Кери. Удар на Греъм Кери по края вратата на Хрушка. Агресивен, мотивиран, силен ЦСКА в първите 10 минути от националния стадион. Стойчо Младенов открои необходимостта неговият тим да бъде агресивен още от първата минута. Естествено, това е подход, който изисква и страхотни физически усилия, но
Арменците изглеждат подготвени за нещо подобно. Мускера спрямо Турицов, корнер за Виктория Пилзен. Колкото до попадението на Мускера, там претенции едва ли някой би могъл да има, но разбира се, ще ви напомня, че гол, който Милан Хавел реализира в 10-та минута за Виктория Пилзен в първия матч, категорично бе от засада, но пък всичко това ви го казвам, за да ви напомня, че тук я няма системата за видеоарбитраж. Центриране и пред Босато, топката отклонена на далечната града. Инфарктен момент пред вратата на червените, накрая обаче сигнал за нарушение. Това е срещу Валентин Антов, но дори тази ситуация според мен демонстрира, че ЦСКА трябва да бъде далеч по-концентриран, когато се пази в подобни моменти. Кайседо. Спрямо от Адриел Паулуа. Това е фал срещу Тибо Вион. Колко назад се бе върнал дори и централния нападател Томаш Чори, за да помага в отбрана за Виктория Пилзен. Антов. Грем Кери, отново капитана на ЦСКА. Спират спекулациите, че всъщност днешният двубой ще е последният за Валентин Антов с екипа на червените, преди той да премине в втородивизионния италиански Монца, държан от Силвио Берлоскони. За сега обаче Валентин Антов продължава да брани червения екип и със сигурност ще даде всичко от себе си тази вечер да помогне на ЦСКА да се класира за групите на Лигата на конференциите. Вион. С подаване в ляво. Брадли Мазиху. Върна Мазиху напреднал в половината на съперника. Сега на другия фланг Иван Турицов. Пас е спрямо от Адриен Балуа. Само 15 минути след началото. Вътрешна рокада в състава на Михал Билек. Двете крила размениха своите позиции. Джон Мускера премина да играе от дясно. Пък Балуа е от ляво. Четвърт час след началото ЦСКА едва ли можеше да се надява на по-шеметен старт от този, който в момента е изживява на националния стадион. 1-0 след гола на Грем Кери в 7-та минута. Мазико. Яник Вилцлут. Джеферсон. Самоуверено действие и на Джеферсон, сега Валентин Антов. За отбраната на Виктория Пилзен, Грем Кери. Турицов, Вион. Шеферсон и отново Турицов. Вече Валентин Антов. Юрген Матай. Хитър пас на Матай. Лош контрол обаче от Шеферсон. Thank you.
проява на Иван Торицов. Атаката на Виктория Пилзен обаче продължава. Томаш Чори. Шулц е блокиран. Корнер за гостите от Чехия. Така че още един момент, в който червената защита трябва да е много, много внимателна в собственото наказателно поле. Центрирана на Балуа. Към близката града няколко футболисти се разминават. Тибо Вион накрая отиграва с глава и топката е в обятията на Остава Босато, който без да губи време разчита на скоростта на Георги Йомов, но пресили подаването. Иначе, както бях започнал малко по-рано да ви казвам, един-единствен футболист всъщност в състава на ЦСКА има повече мачове в европейските клубни турнири от Георги Йомов. И това е капитана на отбора Валентин Антов. С днешния сблъсък Валентин Антов записва 23-то участие в европейските клубни турнири. За Жеферсон днешния матч е 22-ри и за Георги Йомов сблъсъка е под номер 22. Освен с ЦСКА, разбира се, Йомов има участие и с екипа на Славия. Нарушение на Йорген Матай. Категорично Матай бе изпреварен от Адриел Балуа. И докато за Валентин Антов спекулираме дали в крайна сметка и след днешния двубой той ще бъде част от червените, ще ви кажа, че футболистът, който току-що бе фаулиран, 25-годишният Кот Дивоарец, след тези мачове с екипа на Виктория Пилзен ще премине в Лех Познан. Трансфера вече е гарантиран и самия Михал Пилек призна, че това са последните участия на Адриел Балуа с екипа на отбора от Пилзен. В наказателното поле топката е изчистена не по най-убедителния начин. А Георги Йомов сбърка с преценката си, за да извърши още един фал. Добре, кай се да отклони към Йомов, който обаче не показа достатъчно добра ориентация и сякаш не осъзна, че Доминик Яношек е толкова близо до него и може по този елементарен начин да му открадна топката. Напрежението пред вратата на Босато остава. И пак изпълнителя е Доминик Яношек. Яношек към вратата, топката коварно е избита. Точно пред погледа сякаш на Босато Босато. Буча. Добре напред, но пак Яношек. Центриране в наказателното поле. Босато се справи и този път. Балуа. Още едно подаване. Този път на главата на Юрген Матай. Минути на сериозно изпитание за защитата на носителя на купата на България. Едва ли някой си е мислил, че днешният двубой, колкото и добре да започне за ЦСКА, ще премине без опасности пред вратата на Босато. Адриел Балуа. Подаването намира Москера. Флага остава долу. Засада нямаше. Няма и завършващ удар. Грешка на Торицов. Джон Москера. Неговия шут е блокиран. Кери и Юмов продължават да имат разминавания и да не успяват да се разберат по възможно най-добрия начин. После момент на спокойствие. Това е ситуацията преди малко на месата на Гостава Босато. Коварни са изпълнения от подобна дистанция, тъй като много често изпълнителя има възможността както да центрира, така и да стреля директно или пък да изпрати една такава топка в някои моменти ничия земя и това само по себе си да заблуди вратаря. За щастие Босато беше на штрек и успя да отрази.
Оскяра, Буча. Вион го спира в центъра. Вилсхут, съобразително назад към Юрген Матая. Жеферсен. Отново Матая. Иван Турицов. Продължава търпеливото разиграване на ЦСКА. Пас в ляво за Брадли Мазику, който със страхотно хладнокръвие превзема доста терен. Успява обаче да изведе Георги Йонф. Между другото, дори момент като този ясно показва как ЦСКА днес, както беше и преди седмица, ще има да води и тежка, чисто физическа битка. Само вземете предвид, че централният нападател на Виктория Пилзен в днешната вечер, Томаш Чори, е висок 2 метра. И сами разбирате какво е изпитанието пред Юрген Матай и Валентин Антов. Зубцов състава на Михал Билек. Има доста ръст, има доста физика. И в този аспект ЦСКА също трябва да бъде изключително предпазлив. А има и скорост, както показва Мускера. Добро заставане обаче от Валентин Антов. Без излишни рискове, червения капитан чисти в тъч. Милан Хавел. Успява да му открадне и нарушение срещу крилото на ЦСКА. Тъкто малко неочаквано Георги Омов се оказа в стартовия състав на ЦСКА. Просто формата му, изявите му правят така, че няма треньор, който би го сменил. Фантастична форма, може би един от най-важните моменти през сезона за ЦСКА се намира Георги Омов. Точно негово подаване се оказа на главата на Жорди Кайседо и през уикенда, когато ЦСКА победи Пирин с 1-0. Еквадорец се разписа с глава след перфектна асистенция на Георги Йонов. Шулц. Без взаимодействие с Мускера. Тежко докосване на Мускера. Помоля началния натиск българският тим и в последните няколко минути действието по-трайно се пренесе около наказателното поле на Густаво Босато. И въпреки, че на няколко пъти червената отбрана потрепери, поне за сега удържа. Убеден съм обаче и настойчив, Младенов ще му се иска час по-скоро, или по-точно казано, минута по-скоро, да се кара пренесе действието по-далеч от своята собствена врата. Съмнява това да е целенасочен подход с цел съперника да бъде издърпан по-близо и евентуално ЦСКА да контратакува, но действие като това е прекалено рисково, поне според мен, за тези ранни минути от матча. Капитана Перница. С диагонален пас наляво Милан Хавел. Мускера. Забавно срещу него Йонов. Тича за Виктория Пилза. Хавел. Аз съм пресечен от Йонов. Тибо Вион.
другото, последният случай, в който ЦСКА загуби свое домакинство, без значение дали на националния стадион или на своя стадион Българска армия, е от миналия ноември месец, т.е. от преди почти една година. Кери. Този път отлично разбирателство. Сьомов Кери с подаване към Жорди Кайседо. Паса е пресечен. Много Кери. Пак Георги Йонов. Центриране на Йонов. Все още от не толкова отдавна изминалата олимпиада, акробатични действия и от страничния съдия. Вероятно някои гимнастици дори биха му завидели за тези прояви. Филип Каша. Надясно към Радин Резник. Подирихтен подход този път от гостите и без особени затруднения за Юрген Матай. Иначе, ако върна на темата преди малко, последната загуба на ЦСКА в домакинство в официален матч. Поражението тук на националния стадион с 0-1 от Young Boys в групите на Лига Европа през миналия ноември. От тогава насам забележете 18 поредни домакинства, независимо тук или на Българска армия, ЦСКА няма загуба. 14 победи и 4 равенства. А една от тези победи, не забравяйте, беше срещу италианския Гранд Рома. Сега Кери с фантастичен пас за Яник Вилцхут. Може би не трябваше обаче Вилцхут да чака тази топка да тупне, просто защото това забавяне даде необходимото време на вратаря Арам Хрушка да напусне гол линията и да улови. Засада нямаше. Все ми се струва, че Вилцко трябваше да направи всичко възможно да укроти топката, а не да я чака да падне. Хавел сега за Виктория Пилзен. Неточно изпълнение. Много смели и доста чести са набезите на левия крайен защитник на Виктория Пилзен към половината на ЦСКА. Дами и господа, 30 минути след началото в плейофа реванш за влизане в групите на Лигата на конференциите, ЦСКА води срещу Виктория Пилзен с 1-0. Общия резултат 2-1 в полза на чешкия тим. Мощната подкрепа за червените от трибуните. Този кадър преди малко на Михал Билек. Ми напомня да ви кажа, че поне на този етап треньора на чехите, генерално погледнато, печели споровете с Стойчо Младенов. Два мача между тези двамата като треньори, две победи за Билек. Спечели първият двубой в Чехия, наставника на Виктория, спечели и преди година сблъска за Суперкупата на Казахстан, когато Билек беше начело на Астана срещу Кайсар, който в този момент пък беше воден от Стойчо Младенов. Пълзен вече в наказателното поле на ЦСКА и достатъчно добра работа на Тибо Вион, удар от вратата. Проблеми сега за Густаво Лусато.
Чарлз Нолг обаче на местата на медицинския щаб на червените. Босат отново на крака. Две победи с 2 на 1 срещу Динамо Брест. Във втория квалификационен кръг на Лигата на конференциите. Загуба от ТНС с 2 на 4 в първата среща, победа с 3 на 1 в реванша и успех на Дуспи. Това е пътя, който Виктория Пилзен извървя до този момент, за да стигне днес до тук, до националния стадион Васил Левски. Естествено към тези резултати да добавим и победата с 2 на 0 в Чехия срещу армейците. Както ви казах и в началото, този спор е много далеч от приключил и за сега ЦСКА изпълнява своя план по доста, доста добър начин в реванша. Джон Мускер. Перфектен шпагат на Тибо Вион. Безвреден. После самия той извършва нарушение срещу Гейм Кери. Честно казано, този фаул си заслужава жълт картон. Сега обаче арбитър от Турция предпочита да не показва картони, макар че Буча може да се чувства абсолютен късметлия, че в случая не беше официално предупреден. Джеферсон. Кери. Загуби в центъра. Филип Каша много самоуверено навлиза в половината на ЦСКА. Сега Буча. Адриен Балуа. Справи се с Юрген Матай, но пък там е Брадли Мазику, за да подсигури и да помогне на своя съотборник. Отново Мазику. Перфектни действия на Брадли Мазику. Нарушение и срещу него. Другото, преди днешния ден шестима футболисти на ЦСКА не бяха пропускали нито една минута от евромачовете на ЦСКА през този сезон. Вратаря Густаво Босато, защитниците Юрген Матай, Иван Торицов, Брадли Мазику и халфовете Амос Юга и Грем Кери. Като изключите Юга, за сега всеки един от другите петима е на терена и далеч няма да е изненада, ако всеки един от тези петимата остане до самия край на спора. Антов. Матай. Успе с подаването да намери Яник Вилцхут. Топка за Грем Кери. Поредния фал срещу Грем Кери. Дали в опит да сплашат халфа на ЦСКА, дали по друга причина, факта обаче, че все по-грубо започват да играят футболистите на Виктория Пилзен срещу Грем Кери. И отново се разминават без картон. Този път Доминик Янушек е късметлията, който така и не попада в тефтерчето на главния съдия. Успешно диагонално подаване на Юрген Матай. Последно нарушение на Джон Мускер. Thank you.
Между другото, само ще ви кажа, че за 37 минути футболистите на Стойчо Младенов са извършили едва 3 нарушения срещу цели 7 фала от състезателите на Виктория Пилзен. Повече от очевидно е кол, двата тима е по-грубия, по-агресивния и то в случая думата агресивно далеч не е използвана като нещо положително. И ЦСКА е агресивен, но ЦСКА го прави в рамките на разрешеното. И така, корнер за армейците. Изпълнител отново е Грем Кери. Стреляне на Кери, отново в обсега на Хрушка. Буча губи. Яник Вилцхут над вратата. Въпреки че в последните две години Виктория Пилзен не успя да се класира за групите на Лига Европа или Шампионската лига, то в последното десетилетие, дами и господа, този отбор три пъти беше в групите на Шампионска лига и три пъти в групите на Лига Европа. Независимо от провалите в последните две години. Така че дори това струва ми се много ясно показва какво е препятствието пред ЦСКА тази вечер. Йомов оставя за Кайседо. Петима от ЦСКА се впускат в предни позиции. Брадли Мазику. Не успява с подаването да намери Грем Кери. Иначе през миналата кампания състава на Михаил Билек загуби плейоф за влизане в Лига Европа от Апоел Бершева. Година по-рано пък отпадна в квалификациите на Лига Европа от Антверп. Последния път, в който този чешки отбор беше част от групите на някой от до миналата година двата европейски клубни турнира от 2018-19. Когато Виктория Пилзен се класира в Шампионската лига и излезе трети в група с, забележете, Реал Мадрид, ЦСКА Москва и Рома. Загуби на 16-ти на финалите в Лига Европа от Динамо Загреб. Казвам всичко това просто за да добиете представа за какво става дума, когато говорим за днешния опонент на армейците. Отбор с рутина, отбор с традиции дори в последното десетилетие в европейските клубни турнири. Отбор, който само до преди 3 сезона мереше сили в Шампионската лига с Реал Мадрид. Павел Буча. Агресивен Грем Кери опитва да притеснява съперниковата отбрана. Същото направи и Жорди Кайседо. Филип Каша обаче не се поддаде. Все пак топка чак до вратаря на Хрушка, който изчиства напред. А Антов успява да спечели битката във въздуха. Пет минути до края на редовното време от първата част. ЦСКА Виктория Пилзен. 1-0 след ранния гол на Грем Кери. Джон Мускера. Като става в пределите на игрището според арбитъра, едва сега вече сигнала последван. Гол няма да има, топката е напуснала, така че удар от вратата за Густаво Босато. Да, определено. Колкото и усилия да положи, Джон Мускера не успя да съхрани топката преди тя да напусне с пълния си обем. Че вероятно и на вас ви прави впечатление, че много по-често Виктория Пилзен действа през зоната на колумбийското си крило, а не от другата страна, където е Адриел Балуа. Казвах това, ще отчетем, разбира се, че и за Иван Турицов има доста повече работа в защита от Брадли Мазику. Балуа. С подаване в наказателното поле. Истинска суматоха в червената отбрана. И изчистване на Тибо Вион. Отново Балуа. С хитро подаване и добро заставане на Юрген Матай. Тът за Виктория Пилзен.
важна проява на Иван Торицов пред погледа на Павел Буча. В момент, в който, ако Буча бе оставен да стреля от подобна дистанция, определено шансовете бяха на негова страна и против Густаво Босато. Аванса на ЦСКА обаче в реванша остава. Предимството на Виктория Пилзен в общия резултат също. Поне за сега 2 на 1 за отбора на Михал Билек в общия резултат. Чори. Затворен на от линията, удар от вратата. Кера. Полицов действа на сигурно. Тъч за Виктория Пилза. Като взема предвид промяната в баланса на силите, казвам сега, ЦСКА по-скоро трябва да се надява да чуе финалния съдийски сигнал за края на първото полувреме и на старта на второто да започне както започне и първото. Милан Хавел. Тук назад чак до Доминик Януша. И нарушение на Грем Кери срещу него. Забележка и за Грем Кери. Ще имаме 2 минути минимално добавено време до края на първата част. По всичко изглежда, че те ще преминат под натиска на Виктория Пилзен. Поредният тъч на изпълнителя е Милан Хавел. Адриел Балуа. Хавел. Балуа действа директно към вратата на ЦСКА. Се стига до удар към вратата на Босато. Филип Каша се подаде на натиска на Яник Вилцко. Жеферсон. Кери. Мазикул, модни действия после на Жеферсон. И сега вече ще е необходимо на места на медицинския щаб след отличен шпагат, който направи Тибо Вион. Изглежда получи удар в главата. Сблъска беше с полузащитника на Виктория Пилзен Павел Буча. Но само не става дума за сериозна травма за Тибо Вион, тъй като определено ударът беше в главата. Павел Буча се приземи върху Тибо Вион
и го удари, но да се надяваме, че това по никакъв начин няма да разстрои от тук нататък участието на халфа на ЦСКА, който със сигурност изнася силно първо полувреме. Големия герой на червените до този момент, човекът с номер 8 в днешния ден за ЦСКА, Греъм Кери. Не разбравяме обаче и приноса на Густаво Босато, който минута-две преди Кери да открие резултата и да изпрати всички тези фенове на крака на трибуните на националния стадион, Босато трябваше да отразява удар на Томаш Чичори, останал очи в очи срещу него. Минималните добавени 2 минути като продължение на първата част, но логично играта продължава след травмата на Тибо Вион, който се завърна и отново е на игрище. Мускера отклонява. Антов чисти. Няма нарушение от червения капитан, но пък има корнер в полза на гостите. И в действителност Валентин Антов последен докосна топката преди тя да напусне пределите на терена, така че първата част завършва с корнер за Виктория Пилзен с опасност пред вратата на Густаво Босато и с аванс поне на този етап за ЦСКА. Центрирана към близката града, топката е изчистена от Кайседо. И ето го сигнала, край на първото полувреме, дами и господа. Агресивен, силен ЦСКА на този етап води с 1-0 в реванша срещу Виктория Пилзен. В общия резултат обаче аванса на чехите остава 2-1 за състава на Михал Билек. ЦСКА реализира с единствения си точен удар, но определено показва, че не просто е в този спор. ЦСКА е готов да обърне нещата в своя полза. На почивката, дами и господа, ЦСКА Виктория Пилзен 1-0. Дами и господа, обратно на националния стадион, където очакваме второто полувреме на сблъсъка между ЦСКА и Виктория Пилзен. Едно полувреме в историята, а за сега след един матч и едно полувреме, общият резултат е 2-1 в полза на Виктория Пилзен. Този гол обаче на Греъм Кери от ранните минути на днешната среща дава надежда на ЦСКА, кара всички по трибуните тук да вярват, че ЦСКА е способен на още един магически европейски обрат. И така, 1-0 в реванша за ЦСКА след едно полувреме и още 45 минути, в които възпитаниците на Стойчо Младенов ще се надяват като програма минимум да изпратят този матч в продължение. За да стане това, ЦСКА се нуждае от още един гол и да не допуска повече попадения. Пак ви напомням общия резултат на този етап след матч и едно изиграно полувреме тук в България е 2-1 в полза на Виктория Пилзен. Струми се без промени ще бъде подновена играта. За ЦСКА същите 11 отново са на терена, така че набързо ще ви преведа отново през тях. Вратар остава Густаво Босато. Защита пред него са Иван Торицов, Валентин Антов, Юрген Матай и Брадли Мазику. Пред тях Тибо Вион и Жеферсон. В ролята на плеймейкър днес е Греъм Кери. По крилата са Яник Вилцхут и Георги Йомов. Нападението продължава да води Жорди Кайседо. Ако не бъркам, няма промени и в състава на гостите от Чехия, така че за Виктория Пилзен 11-те са следните. Арам Хрушка е вратар, защита са Радин Резник, Милан Хавел, Лудек Перница и Филип Каш. Пред тях Доминик Яношек изпълнява функциите на единствено порен полузащитник. В средата на игрището са Павел Шулц и Павел Буча, покривата Джон Мускера и Адриел Палуа, на върха на нападението двуметровия Томаш Чори.
атака второто по време от ЦСКА. Яник Вилцкот обаче бързо губи притежанието. Тактическа гледна точка. Правилен фаул на Джеферсон. Общо 16 са мачовете между български и чешки отбори, ако не броим днешния ден. На този етап 5 победи за родните представители, 6 успеха за чешките тимове. Между другото, дори и ЦСКА, макар армейците да не се наслаждават особено на мачовете конкретно срещу чехи, имат една победа срещу съперници от тази страна в 6 мача. Успехът датира от вече далечната 1989 година, когато ЦСКА се справя с Спарта Прага на 8-ми на финал за КНК с категоричното 3-0. Иначе генерално погледнато 8 пъти ЦСКА е играл срещу чешки опоненти, 2 победи, 2 равенства и 4 загуби. Центриране на Доминик Яношек от корнера, удар с глава, след който ще има аут. Това падане, проблемите остават за Юрген Матай. Нищо е необходимо дори на месеца на медицинския щаб. Струмиш, че при приземяването Юрген Матай се удари доста неприятно. Но нещо със сигурност в този момент Стойчо Младенов не може да си позволи, и това е да види още един от централните си защитници да се контузва. Здравословни проблеми за Пламен Гълъбов. Контузия, която вади от строя Мено Кох поне до януари месец. Изобщо в това отношение ЦСКА е притиснат до стената. ЦСКА просто няма право да загуби нов централен защитник. Ако за кратко ви върна пак към споменатия успех на армейците над Спарта Прага през 89-та година, ще ви кажа и нещо любопитно. През есента на въпросната 89-та ЦСКА елиминира Спарта Прага, тогава в състава на чехите настоящия треньор на Виктория Пилзен, Михал Билек. Между другото, Билек тогава дори бележи от ДУСПА срещу червените за 2-2 в първия матч, но на реванша армейците са категорични и, както ви казах, печелят с 3-0. Юрген Матай получи разрешение да се върне на терена. Джеферсон застава като централен защитник редом до Валентин Антов. Чека се разрешението на главния арбитър. ЦСКА временно остава с човек по-малко. Отклонява към свой съотборник, удар към вратата на Босато. Още един точен, още веднъж рутинна намеса от бразилския страш на ЦСКА. В случай арбитър от Турция остава безмълвен, няма нарушение според него на Лудек Перница, за каквото претендираше Грем Кери. Сериозно понарита на тази вечер Грем Кери. Определено най-креативният, най-изобретателният футболист на ЦСКА и най-потърпевшия, що се отнесе до агресията на Виктория Пилзен. Джеферсон. Мазикуза Матай. Още по-назад, Густаво Босато. Босато намери начин да продължи към Кери. Трудно обаче без замисъл на Грем Кери. Кери.
Буча. Мускера. Топката му открадната на граница на наказателното поле. Несигурни действия на Жеферсон. Кюригинен обаче от негов съотборник и поредния фал. Ставаме свидетели и на първия картон в днешната вечер. Двуцифрен вече стана броя на нарушения от футболистите на Виктория Пилзен, а Павел Шулц е първия, който получава и официално предупреждение. Късване на Тибо Вион. Турицов с тежка задача пак да се справя с Мускера и след първия жълт картон, секунди по-късно вече имаме и още едно предупреждение, този път за футболист на ЦСКА. Жълт картон за Иван Турицов. Годишният колумбиец Джон Мускера създава проблеми на червената защита още от първото полувреме. Той се центрирането сега блокирано от Турицов. Важно проявление на Жеферсон. Проблемът е, че ЦСКА продължава, както бе и на края на първото полувреме, да е принуден да се защитава, да е около собственото си наказателно поле. Резник. Балуа. Предпогледа на Буча, топката му открадната. Грем Кери сега. Жеферсон. И просто, че няма кой знае колко варианти от пейките Стойчо Младенов. Генерално броя на резервите на Виктория Пилзен е почти двойно по-голям от този на ЦСКА. Сами разбирате колко повече опции има Михал Билек. Евентуално да прибегне до някакви промени. А сега за Жорди Кайседо. Пръв до топката обаче Адам Хрушка. Разсече линиите на съперника. Това подаване на Тибо Вион, но не бе по силите на Жорди Кайседо. Филип Каша. Между другото, централният защитник Филип Каш е един от най-неопитните в състава на Виктория Пилзен, когато става дума за мачове в европейските клубни турнири. Днес централният защитник, 27-годишният Филип Каша, играе 24-тия си мач в европейските клубни турнири. Грем Кери. Кери се понася напред, удара му е блокиран от капитана Виктория. А играта продължава. Мазику. Страхотна настоятелност от Брадли Мазику. Топка за Георги Йомов. Центриране на Йомов. Яник Вилцхут. Ах, какъв пропуск само на Вилцхут. Перфектен пас от Георги Йомов. Е, в този момент Яник Вилцхут, колкото и трудно да бе за отиграване, това положение е големия длъжник на червените. В този момент, в който всички очакваха удар от Георги Йомов, елегантен мек пас за Яник Вилцхут. Пас, който свари защитата на Виктория Пилзен неподготвена, но крилото на ЦСКА не успява да оцели очертанията на вратата. Ясно, че това е много трудно изпълнение, но е ясно, че и пропуски като този могат накрая да струват скъпо. Кайседо.
Ау, също Томаш Чори. И проблем сега и за Тибо Вион. Още в момента, в който легна на този шпагат, Тибо Вион сигнализира, че се нуждае от помощ. Проблемите са в областта на левия глезен. Наблюдавате отново пропуска на Яник Вилцвуд. Ще ви напомня, че ЦСКА за сега остава с един единствен точен удар. И това е головото изпълнение на Грем Кери. Иначе, на пейките евентуално Стойчо Младенов би могъл да прибегне до включването на вратаря Димитър Евтимов, както и полевите футболисти Жуниор Зила, Хамзат Чатакович, Асен Дончев, Християн Петров, Ахмет Ахмедов и Томас Лам. На носилка отново в фокус Христо Стоичков. Човек, който не един-два пъти е поразявал чешки съперници, включително е разписвал се споменатия от мен успех на червените срещу Спарта Прага преди едни вече 30-ти години назад във времето. Преди всеки европейски матч на ЦСКА, всъщност много сърцато в социалните мрежи. Христо Стоичков опитва да окуражи армейците. Убеден съм, че всъщност да, той го направи и сега. Убеден съм, че и сега сериозно стиска палци. ЦСКА да се добере до така желаното място в групите на Лигата на конференциите. Агресивен Жорди Кайседо, тъч за Виктория Пилзен, но около вратата на Адам Хрушка. Първа промяна, която някой от двамата наставници ще направи. Пръв към промените прибягва Стойчо Младенов. Официален дебют за Томас Лам. Последното попълнение на ЦСКА. Човек, който участва дори на европейското първенство това лято с своята родина Финландия. Макар да не взе мачове, Томас Лам бе част от състава на скандинавците. Сега се включва заменяйки контузилия се Тибо Вион. Били от опит за гърба на Томас Лам на международната сцена, макар не чак толкова, когато стане дума за европейските клубни турнири. Официално предупреждение и за Стойчо Младенов, ако не бърка. В игра Томас Лам, който по презумпция е централен защитник, влиза в средата на игрището на мястото на Тибо Вион. Ето откъде дойде яда всъщност с Стойчо Младенов. Реакцията и след това жълтия картон, който арбитъра му показа. Загуби в центъра. Джеферсон. Към зад Чатак, всъщност Яник Вилцов. Лам сега притиснат от Павел Буча. Намери продължение към Валентин Антов. Грем Кери. Йомов. Загуби Йомов. После извършва фаул. И това ще му нанесе жълт карта. Официално предупреждение и за Георги Йонов.
По този начин и двамата футболисти на десния фланг на българския тим вече са с предупреждение. Иван Турицов, а сега и Георги Йонов. Успокоителни вести за Стойчо Младенов. Още един футболист на червените, който принудително напуска терена. А вземайки предвид и силното представяне на Тибо Вилан тази вечер, това е една много, много значима загуба за ЦСКА. А един час след началото от националния стадион, дами и господа, ЦСКА води в реванша след гола на Грем Кери, но общият резултат все още е в полза на Виктория Пилзен. 2-1 в общия резултат за чешкия тим. И Михал Билек. Край на матча за Павел Шулц. Единственият с жълт картон в състава на Виктория Пилзен. Вместо него се появява Мирослав Качер. 25-годишният словак, който зад гърба си има доста мачове в квалификациите на Лига Европа и Шампионската лига. Най-вече с екипа на предходния си отбор Жилина. Йомов. Вече в наказателното поле. Георги Йонов стреля 2-0 за ЦСКА. Малко повече от час след началото. ЦСКА изравнява общия резултат. И вече води с 2-0 на националния стадион. Бурна радост в червено и в този момент. Този спорт, дами и господа, се връща обратно в начално положение. ЦСКА Виктория Пилзен 2-0 тук в България, 2-2 в общия резултат. А само вижте откъде тръгна пробива на Георги Йонов. Окей, частицата късметия имаше, но какво значение има всичко това? Най-важното в този момент е, че топката е във вратата. ЦСКА изравнява общия резултат. И в този момент и от психологическа гледна точка предимството на армейците би трябвало да стане още по-значимо. Е, каза и Стойчо Младенов, че се нуждае от неговите футболисти да покажат пълните 100% от своя потенциал, а не онези, както той се изрази, 40-50%, които са били на показа в Чехия. Днес ЦСКА наистина опитва да покаже най-доброто от себе си. А много често ще чуете и треньорите да го казват, че късмета идва при този, който го търси. Е, ЦСКА потърси късмета и късмета му се усмихна. 2-0. Корнер сега за Виктория Пилзен. Обратно по трибуните тази дъждовна вечер, това студено време. Няма да откаже нито един фен на ЦСКА в този момент по всякакъв възможен начин да подкрепя своя любим отбор. Инфарктен момент и пред босато. Нов корнер за Виктория Пилзен. Едно нещо не се е променило от първата част. Това е фактът, че ЦСКА остава колеблив, когато се брани при статични положения. Независимо дали претендира за засада или не. Както в крайна сметка, много треньори ще ви кажат, и както се случи още в детска, ранна детска възраст, играеш докато не чуеш сигнал. ЦСКА просто няма право да изключва по този начин.
тренера на Доминик Янушек. Много дистанция и много далеч от вратата на Густаво Босато. Бурна радост за сектор Г. Тези фенове предвкусват една историческа вечер, но ЦСКА все още не е довършил започнатото. ЦСКА има още работа завършена. Жълт картон за Жорди Кайсед. За удар с лакът. Арбитъра показва официално предупреждение и за Кайсед. Третият играч от червените с предупреждение. След Иван Турицов и Георги Йонов. Ще видите футболист всъщност, който да скача без да използва ръцете си за баланс във въздуха, но арбитър все пак прецени, че Кайседо не е трябвало да подхожда по този начин и е закачил слагът съперника, затова му даде и картон. Удар сега към вратата на Босато. По край нея, но ще има нов корнер. На прага на финалните 20 минути от редовното време, този мач се устремил към продължение, а Виктория Пилзен упорито опитва да вдигне оборотите. Янушек. Търпи за Виктория Пилзен. Това е историята всъщност на натиска на Виктория Пилзен. Корнер след корнер. Създава се определена суматоха в наказателното поле на червените, но за щастие за сега без последици. Иначе вече 5 точни удара от момчета на Михал Билек. С всеки един от тях Густаво Босато успява да се справи. Пак центриране пред него. Нова намеса и това е фал срещу вратаря на ЦСКА. Чисто физически аспект на днешния сблъсък и за забележителния ръст на някой от футболистите на Виктория Пилзен. А Мускера, когато преди малко видяхте в действие, през миналия сезон участва в групите на Лига Европа с Слован Либерец. Иначе гол му срещу ЦСКА в Чехия бе първото му попадение в европейските клубни турнири. Отново рикошета, който помогна на ЦСКА, но отново ще кажа, това няма абсолютно никакво значение. Гол си е на сметката на Георги Йонов, а резултата вече е 2-0 за ЦСКА. До края.
при един такъв сценарий, но ще ви напомня, матча влиза в продължение. Отново, за кратко ще спомена отпадането на правилото за гол на чужд терен. Интересно каква ще е стратегията на Стойчо Младенов сега. ЦСКА води с 2 на 0, 20 минути ни делят до края на редовното време. Дали ЦСКА ще натисне, дали ЦСКА ще потърси и трети гол, още в рамките на 90-те минути, или ще изчака този матч, ще опита да прати този матч в продължение. След последния кръг, след успеха на Пирин, засягайки темата за този днешен сблъсък срещу Виктория Пилзен, думите на Стойчо Младенов бяха, че отбора му трябва да гони попадение през първата част. Постигна го. Гол през второто полувреме също го постигна. И тогава думите на наставника на червените са, че за третия ще помогне публиката на ЦСКА. А тя отново е на крака. Йомов с центриране към Вилчко. Топката не стига до него. Остава за Кайседо. Удар е блокиран. Грешка на Мазику. Томаш Чори. И той губи. Юрген Матай. Петима от ЦСКА остават в атака. Матай решава да стреля към вратата на Адам Хрушка. Доста егоистично и откровено бих казал грешно решение на Юрген Матай. Досове, че петима футболисти в червено бяха в половината на Виктория Пилзен и имаха шанс да разгърнат тази атака. Централен защитник да шутира по този начин беше странно решение. Томас Лам. Фландеца вече в наказателното поле извършва нарушение. Дори в съвременния футбол влизания като това, което видяхме от Томас Лам, често биват санкционирани и с картони. Много, много опасно влизане от Томас Лам. И сам се вкара в тези неприятности след лошия контрол, който показа. Започна да играе Георги Йонов. Обаче е по-добро заставане от Лудек Перница. Матай излиза на центъра, за да пресече този пас. Томас Лам. Йонов. Нарушение на Георги Йонов, но определено доста трябва да сдържа нервите си в този момент крилото на ЦСКА. Независимо дали е съгласен или не с съдийското отсъждане, Йомов вече има жълт картон и не може да си позволи реплики към главния съдия. Честно казано, по доста ненужен начин и Амос Юга, например, в първия матч, последните минути си изкара жълт картон, заради който сега е наказан. И реално не е на разположение за Стойчо Младенов. Играта продължава. Валентин Антов. Юрген Матай. Успява да намери Ярик Вилцхут. Пък свърши нужното да спечели станалично хвърляне за своя отбор. Жеферсън. Томас Лам. Лука пред Томас Лам. Отново тежко си повежда топката финландеца. Това докосване пак дава всички предпоставки топката да бъде загубена от ЦСКА. Сега обаче остава и в краката на Кери. Жеферсон. Добър поглед на Жеферсон. Яник Вилцхут. Успя да се освободи Яник Вилцхут. Ударът му е блокиран.
Томас Лам. Жеферсон. Спори път от доста време, не сам по-трайно владение от ЦСКА. Брадли Мазико. И корнер. Шпагата на Адриел Балоас бе достатъчен, за да може ЦСКА да си спечели корнер. 15 минути до края на редовното време. 2 на 2 в общия резултат. 2 на 1 за ЦСКА в реванш. Центриране на Грем Кери. Кайседо с глава. Много, много неточно. Е, знаете, че много често в последните години, когато стане дума за европейски сблъсък, много често се прави и това сравнение. Използвайки авторитетния сайт Transfermarkt, много често и медиите в България, пък и в чужбина, обичат да сравняват стойността на един тим спрямо друг, колкото и относително да е всичко това. Е, правейки такава съпоставка между ЦСКА и Виктория Пилзен, състава на ЦСКА е оценен на 14,8 милиона евро, а този на Виктория Пилзен с повече от 10 милиона по-скъп от армейците. Виктория Пилзен оценен на 26,3 милиона евро спрямо тези 14,8 милиона евро на ЦСКА. Отново ще кажа, на всичко това трябва да се гледа с едно ново и не да се приема като чиста монета. Или поне не изцяло. Вилцхут. Перфектна работа. Един на един за Яник Вилцхут и пас към близката града. За което обаче най-подготвен се оказва вратаря Адам Хрушка. Тази резка смяна на посоката и след това, честно казано, решението да потърси близката града бе интересно. Успя с това подаване да преодолее централния защитник Филип Каша, но не и да намери Кайседо. Силни минути за ЦСКА. Минути, в които червените контролират събитията на терена. Пресечен. Първо топката, после Юрген Матеа успява да изпревари Томаш Чори. Яник Вилцхут отново. Все по-въвлечен в действието. Вилцхут. Аз обаче е лесно пресечен от Филип Каша. Поне днес завършващия продукт в играта на Яник Вилцхут не е на достатъчно добро ниво. Жълт картон за Юрген Матеа. Но връщайки се към пропуска, който направи след един перфектен пас на Георги Йомов, Яник Вилцхут, връщайки се и към някои негови подавания, като това преди малко, то в финалната третина Яник Вилцхут сякаш не е достатъчно концентриран. Междувременно отбелязваме четвърти футболист в състава на Стойчо Младенов с официално предупреждение. Иван Торицов, Георги Йомов, Юрген Матеа и Жорди Кайседо. Всеки един от тези четиримата е с жълт картон. Тези хитрости на Доминик Ямшек няма да му се разминат, жълт картон и за него. И това ясно ни показва, че Виктория Пилзен в този момент се надява да прати мача в продължение. Това изчистване на Матеа означава корнер за чехите. Как от нищото Виктория Пилзен получава гол в шанс. С центрирането. Токъв обятията на Густаво Босато. Отказа се обаче от идеята бързо да изпраща пас напред към Георги Йомов. Босато вместо това ЦСКА спокойно, търпеливо стартира още една своя атака от собствената половина.
А ние, дами и господа, сме в финалните 10 минути от редовното време на днешния реванш. Томас Лам. Хитър пас на Томас Лам. Бала обаче се намесва, но до последно няма да бъде оставен на мира от Радо Мазико. За ЦСКА. Когато веднъж му тръгне играта на Георги Йомов, определено е много труден за спиране от всеки един съперник, независимо дали български или чужда страна. Турицов. Стопка към наказателното поле. Йомов отклонява за Грем Кери. Той обаче е изпреварен. Нарушение срещу него няма. Вилцхут. Защо първо докосване от Яник Вилцхут. Добра устойчивост, за да остане на крака. Вилцхут. Йомов. Центриране на Георги Йомов, Кайсеро с глава по край вратата на чешкия тим. А колко ли пъти само в последните седмици виждахме това взаимодействие. Георги Йомов за Жорди Кайсеро и топка във вратата. Тук обаче ЦСКА печели само корнер. Имало е намеса на вратаря Адам Хрушка. ЦСКА ще изпълнява въздух удар. Центриране към близката града. Жеферсон е надскочен. Кери. Сега вече намира Жеферсон, макар и в доста различна зона. Пак Грем Кери. Пак Жеферсон. Засадан Кери. Става въпросителната дали в този момент Мирослав Карчер не покриваше Кери. Така бе, че приемаме преценката на асистент съдията. Томас Лам. Кайседо. Бори се с Луда Коперница, но капитана на Виктория Пилзен получи подкрепа от своя партньор в отбраната Филип Каша. Отново Томас Лам. Кайседо дебне на ръба на засадата, пас е в дясно. Георги Йомов. Рязка смяна на посоката от Йомов и центриране към Кери, който обаче остава под подаването на своя съотборник. Мазику. Жеферсон. Слам. Играта продължава. Пас сега на Георги Йомов. Вилцхут не успява да завърши после. Грем Кери също не очакваше, че тази топка ще попадне в него. 5 минути. Юрген Матай загуби от Адрио Балуа. Не забравяйте, че има жълт картон, така че не може да предприема каквито и да било рискове
нидерландският централен защитник на ЦСКА. И неговата неточност е поправена от почти безпогрешния днеш Брадли Мазику. Ямшек. Перница. Буча и отново Ямшек. Вилсхут. Няма нарушение. Грем Кери. Подаване на Кери право на крака на Жорди Кайседо, който обаче е затворен и не се стига до завършващо. Сегаш паса към непокритие в центъра Томас Лом щеше да е по-доброто решение за Грем Кери, но така или иначе ЦСКА пропуска тази възможност. Джеферсон с извеждащо подаване за Жорди Кайседо и флага е вдигнат, има засада. Докато Кери продължава да е на тревата след сблъсък с футболист на Виктория Пилзен. Единствена промяна и от Стойчо Младенов и от Михал Билек. Павел Буча за Виктория Пилза. Пазва вляво за Милан Хавел. Губи от Иван Турицов. Ако не ме лъжи паметта, до сега всъщност откакто се завърна начало на ЦСКА, Стойчо Младенов няма матч, в който да е извършил повече от 3 промени. Като не забравяйте, че има право на 5 смени в своя състав. Концентриране пред Босато, топка, която не представлява проблем за бразилския страж. Който изпраща незабавно на пътя на Жорди Кайседо. Добра работа обаче от Филип Каша. В тези минути ЦСКА определено трябва много внимателно да търси баланса между нападение и защита. Защото и Виктория Пилзен опитва да притеснява Густаво Босато. Това е важно на Меси на Матай. Михал Билек реагира от резервната скамейка, като в игра се включват Жоел Каямба, който заменя Адриел Балуа. Другата промяна е излизането на Радин Резник вместо него. Със малко ще ви кажа кой футболист се появява в игра, вместо него е Матей Хупс. Минимално добавено време. Във всеки момент ще видим и Ахмед Ахмедов в действие за ЦСКА.
участие в този сблъсък приключва Яник Вилцхут. Вместо него Ахмед Ахмедов. Не забравяйте, че Ахмед Ахмедов имаше своя принос миналата година в плейофите за влизане в групите на Лига Европа, когато се разписа за крайното 3-1 срещу Базел в добавеното време. Ако и сега в добавеното време Ахмед Ахмедов се разпише, реализирайки трети гол за ЦСКА, това ще значи и че днес ЦСКА продължава към групите. Чисти силно напред. Ще нацентриране още едно изчистване на Юрген Матар. Каседо сега притеснява каша, но централният защитник не се подаде. Сам в тази преса Жорди Каседо винаги сравнително лесно ще бъде надиграван. Още повече, че ветерана на вратата Адам Хрушка не е колеблив, когато трябва да играе с крака. Каямба. Хитро прибра топката. Появили се от пейката Жоо Каямба и свърши нужното корнер за Виктория Пилзен. Доминик Янушек. Стана към далечната града. Ахмед Ахмедов излиза, за да посрещне съперника и направи нуждото, за да може топката да се отдалечи още малко от наказателното поле на Босато. Цяло в половината на ЦСКА. Каша с подаване. Намеса на Валентин Антов. Хитър за Виктория. Каямба спрямо Джеферсон. Мирослав Качер. А Каямба отново. Брадли Мазико абсолютно безкомпромисен срещу него. После нарушение на футболиста на Виктория Пилзен. Точно пред рефера, по този начин, изблъсквайки с ръце съперника, едва ли Каямба очаква, че ще му се размине. Сигурно към Густаво Босато. Ахмед Ахмедов. Топката е комфортно и безопасно в ръцете на чешкия страж. Дами и господа, финал на този сблъсък. 180 минути не стигнаха на двата отбора, за да бъде излъчен победител в общия резултат. И след 2-0 на националния стадион, общия резултат между ЦСКА и Виктория Пилзен е 2-2. Матча влиза в продължение, а спора се остава за място в групите на Лигата на конференциите. За кратко се разделяме от националния стадион. Вие останете с нашата студийна програма и съвсем след малко пак се връщаме тук за още от екшена. Финалната победа. 2-0 за Виктория Пилзен в Чехия, 2-0 за ЦСКА след 90 минути тук в България и поне още 30 минути, в които двата отбора търсят разрешаване на този спор.
А Залога си остава място в групите на Лигата на конференцията. И най-на шанс за Виктория Пилзен на старта на второто полувреме, с който обаче червената отбрана успява да се справи. Йомов. Кайседо. Този път двамата не се разбраха. Топката в краката на Мирослав Качер. Вече Жоел Каян. Павел Буча. По-добава успява да намери Матей Хупш. Иван Турицов. Между другото и тази вечер се затвърди една интересна тенденция, а именно Виктория Пилзен да губи своите гостувания в Европа. Всъщност, от последните си 7 визити в европейските клубни турнири, Виктория Пилзен загуби 6 от въпросните 7. Единственото изключение е победата през този сезон над Динамо Брест в квалификационните кръгове на Лигата на конференцията. Иначе от 2018 година насам Виктория Пилзен не се радва на особен успех в еврогостуванията. Записа загуби като тази с 0-3 от Динамо Загреб, 0-4 от Олимпиакос, поражение от Антверп, от АЗ Алкмар, а Пойл Бершева, че дори и загуба през този сезон в гостуване в Европа от непретенциозния уелски ТНС. Шеферсон. Добра работа в центъра от Джеферсон. Кайседо опитва да го изведе. Топката остава за Джеферсон. Кери. Удар на Греъм Кери. Този път Арн Хрушка е застанал на достатъчно добра позиция, за да парира. Сами забелязвате, че когато ЦСКА се брани, армейците застават в формация 4-4-2, като Греъм Кери остава като партньор на върха на атаката с Жорди Кайседо. Или една идея зад него. Ахмед Ахмедов продължава да действа на лявото крило, след като замени Яник Вюцкот. Каяма. Извади от позиция Юрген Матай. Виктория Пилзен продължава. Ленов не успява да открадне топката. Хупш. Капитана Перница. Печели корнер. Колкото повече напред във времето, толкова повече да повдигаме въпроса кой от тези два отбора чисто физически е по-подготвен за нещо подобно. Защото тук, към тази минута, вече и умората е фактор, който няма как да бъде пренебрегнат. Посадо боксира. Хавел Камбуча. В червената отбрана. Ясно чухте вероятно подвикванията, но лошата комуникация тук означава, че Виктория Пилзен изпълнява още един корнер.
Иначе в зоната, в която се оказа паса, и Валентин Антов, и Иван Торицов бяха необезпокоявани. Центрирана на Янушек. До точката за дуспата. Ново неразбирателство за червените. Ах, ЦСКА в определени моменти сам се вкарва в огромни, огромни неприятности. Двама души около точката на дуспата и накрая от тяхна страна истински подарък за футболист на Виктория Пилзен. После засада на Джон Мускера. Но ако Мускера не бе застанал там, кой знае дали Босато щеше да има времето да реагира. Много ще кажа, че ЦСКА изглежда притеснен тогава, когато трябва да се брани от корнери, от статични положения генерално. Грем Кери, подаването е пресечено от Берница. Спорен пас сега на Босато към Жеферсон. Топката все пак стига. А сега е за Валентин Антов. Хитър пас на Антов. Кайседо. Кари извън тази позиция, на която се надяваше Жорди Кайседо, получи удобен шанс да доразвие атаката на ЦСКА, но пък и неговия контрол не беше такъв, какъвто се искаше. Погледнете чисто финансовия аспект на нещата. Класиране за групите на Лигата на конференциите носи на даден отбор близо 3 милиона евро. Тоест наградния фонд от влизането в групите на Лигата на конференциите е по-голям, отколкото за влизането в групите на Лига Европа, например, преди година. В полза на Виктория Пилзен, фаул е извършен от Томас Лам. Поне такова мнение е съдията от Турция. Е, вероятно, доста съдии биха подминали контакт като този. Рефера обаче прецени, че трябва да отсъди нарушение. Нещо повече, ще има жълт картон за Томас Лам. Вече заради бурната реакция след отсъдения фал, не толкова заради самото провинение. Ако изобщо можем да говорим за провинение на Томас Лам, тъй като аз да ви признаю, не съм убеден, че финландския халф, и по-точно казвам, финландския защитник извърши нещо наредно. Така или иначе, шанс за Виктория Пилзен. Центриране в ръцете на Босато. Сега 10 минути от настоящото продължение протичат
при засилен натиск от Виктория Пилзен и сякаш очевидна умора от ЦСКА. Самия факт, че толкова често виждаме неточни подавания, виждаме на пръв поглед пасове, които вървяха с лекота през първото полувреме и голяма част от втората част, от второто полувреме дори, сега биват бъркани от момчета на Стойчо Младенов. Крушка. Лудък Перниц. Стълно подаване търси Матей Хупш. Тъча за ЦСКА. За Томас Лам при изчистването. Подаде опорния крак на финландския футболист. Сега обаче той е на крака, така че ще продължи с блъсъка. Отборници чакат в по-предни позиции. Пазва в центъра за Жеферсон. Още по-наляво. Йорген Матер. ЦСКА разгръжда и това нападение отляво през зоната на Брадли Мазико. Хитър пас на Матай. И по силите на Йонков. Мускера. Хупс. Лев на касателното поле, пас по-назад. Най-ясно се знае. Матей Хупс, че е в засада, но пък с Джон Мускера не бяха на една и съща вълна и просто не се разбраха. За щастие на ЦСКА. Макар че и самия Хупс явно не осъзна, че всъщност не е в засада. Ще върне назад към Густаво Босато. Мускера. Ямшек. Каямба. Назад към Милан Хавел. Thank you.
се превърна поне в последните няколко минути в една същинска позиционна битка. В този момент, когато времето напредва, когато залога става, то не че е бил по-различен, но е ясно, че всяка грешка от тук нататък ще струва изключително скъпо, когато отбора не са готови да предприемат излишни рискове. Перфектна работа в защита от Грем Кери и в този момент прозвучава сигнала за край на първото продължение. Резултатът си остава непроменен. ЦСКА все още води с 2 на 0 в България. Все още общия резултат е 2 на 2. Спор за място в групите на Лигата на конференциите. В спор за 3 милиона евро. Тези два отбора са се вкопчили много, много здраво един в друг. Нито един от последните три сезона Виктория Пилзен не успя да се пребори за титлата на Чехия. Всъщност, както ви казах, за първи път от 10 години насам през миналия сезон състава на Михал Билек завърши без медал в своята витрина. Петото място от миналия сезон беше най-слабото постижение на Виктория от десетилетия. Но пък, ако по-генерално погледнете и разширите тази времева рамка, за последните 10 години Виктория Пилзен 5 пъти стана шампион на своята страна. Всичко изглежда, че Михал Билек е готов с още промени, които ще направи. Да се включват Шимон Фалта и Якоб Брабет. Джон Мускеро освобождава своето място. Между другото, влизането на Якоб Брабет означава, че още един защитник за Виктория Пилзен се включва в игра. Интересно дали в този момент, естествено няма как да знаем, но Михал Билек не прави тези смени и с идея за потенциални дуспи. Действието е подновено, дами и господа, още 15 минути за търсене на победител от този спор. Ако и те не стигнат, тогава дуспите ще определят кой продължава към групите. На Виктория Пилзен след двете промени, които направи Михал Билек. От друга страна, Стойчо Младенов се остава с двете смени, които направи от началото на матча. Включването на Томас Лам за контузилия се Тибо Вион и появата на Ахмед Ахмедов вместо Яник Вилцхот. Нарушение на Юрген Матай бърза да избяга от мястото на происшествието, ако можем така да го определим, тъй като не забравяйте, Матай вече има жълт картон. Всъщност от петимата на игрището с жълти картони един единствен футболист на Виктория Пилзен има официално предупреждение. Останалите четирима все са в състава на ЦСКА. Дори петима всъщност. Корекция. Матай, Турицов, Лам, Йомов и Кайседо с предупреждение от съдията. Филип Каша. Яков Бравец. Жуто 17 мача националният отбор на Чехия за появилия се от пейката централен защитник. Един гол дори. В европейските клубни турнири пък Брабец има зад гърба си 47 участия. Днешното е 48.
и 6 гола. Как се сами разбирате какви опции има на пейката Михаил Билев. Каям. Казахавал. Той с центриране на меса на Юрген Матер. Поне такава е преценката на съдията и нарушението е в полза на гостите от Чехия. Традиционният изпълнител Доминик Яношек да е този, който праща топката към вратата. ЦСКА временно с човек по-малко, докато Ахмед Ахмедов получава медицинска помощ. Жоел Каямба. Буча. Пак Каямба. Решава да действа самостоятелно. Пресрещнат от Томас Лам. Шанс за Каямба. Този път центрирането минава, но пък е право в ръцете на Густаво Босадо. Кери. И на него не му стигна терена. Тъч за Виктория Пилзен. Британската лента на ръка, заменяйки Лудек Перница. Ямушек. Филип Каша. Иванен пас на Каша, с който Иван Торицов се справя и успява да продължи към Георги Омов. Той за Кайседо. Бързо обаче Кайседо е затворен от Бравец. После Кайседо извършва нарушение. Втори жълт картон за нападателя на ЦСКА и във финалните 10 минути от продължението армейците ще са с човек по-малко. Неприятна ситуация за ЦСКА и по всичко изглежда финалните 10 минути по-скоро ЦСКА е тима, който ще се бори да прати матча в Дуспи. Ненужно, меко казано ненужно от страна на Жорди Кайседо. Защо му бе необходимо? Сякаш подразнен, че загуби топката така лесно в центъра. Кайседо реши да опитва да си я върне и влизайки по този начин, когато вече имаш жълт картон, е ясно, че рисковете да получиш предупреждение са прекалено, прекалено големи и изобщо Жорди Кайседо нямаше нужда да предприема такъв риск. ЦСКА остава с човек по-малко за заключителните 10 минути от днешния спор. Наказателното поле фалта намира свой съотборник на границата на също на дъгата на наказателното поле, но няма удар. Каямба. И той центрира. Антов се намесва. Много вероятно това да е историята на последните минути от този матч. Натиск от Виктория Пилзен. Атака след атака и опит на червените да отблъснат своя опонент.
А и Георги Йомов също трябва да е много внимателен. Не забравяйте, и той е с официално предупреждение. Усетил промяната в баланса на силите съвсем скоро. Михал Билек е готов да пусне топ реализатора на Виктория Пилзен от миналия сезон. Французина Жан-Давид Богел. Качер. Това на Америка Ямба. Аут. Откровено атакуваща промяна от Михал Билек. Появиля се в хода на матча, между другото, Жоел Каямба. Ще напусне. Вместо него в игра Жан-Давид Богел. Явно, че Билек усеща как се променят нещата и ще опитва да печели този матч. Преди да се стигне до лотарията на дуспите. Явно, че Богел не взе участие в първия двубой или поне не стартира първия матч заради контузия. Не стартира и днес, вероятно, защото, както много тренери ще ви казват, когато нещата се получават, не правиш промени. А за Виктория Пилзен в последно време нещата, поне преди днес, се получаваха. Богел. Ако няма забуча, топката ще попадне в обятията на Густаво Гусато. Логично след изгонването на Жорди Кайседо. Сега, когато ЦСКА е с човек по-малко на терена, когато армейците атакуват, колкото поне на мен да ми се струва това да бъде доста рядко до края на матча, Ахмед Ахмедов ще е на върха на атаката от двете крила. Съответно, от едната страна е Георги Йомов, от другата е Грем Кери. Загуби в този сблъсък с Томаш Чори. Тът за Виктория Пилза. Времето напредва, напрежението нараства. Общия резултат си остава същия. 2 на 2. Сега обаче ЦСКА е с човек по-малко на терена след втория жълт картон на Жорди Кайседо. Хавел губи от Грем Кери. Това е нарушение на Хавел и той трябва да получи жълт картон. Проблемът е, че на крайния защитник това му е първо официално предупреждение, така че и след този фаул ЦСКА си остава с човек по-малко на терена. Дори между другото, Хавел е едва втория футболист на чехите, който е с предупреждение след опорния халф Доминик Янушек. Интересно колко усилия сега ще впрегнат армейците в предни позиции, когато определено трябва да мислят много сериозно и за своята отбрана. Стойчо Младенов скоро ще се довери, пускайки в игра и Хамза Чатакович. Центрирана към Кери. Опитва да свали за Мазику, не успява да го намери. Матай. Вече Мазику.
Кери. Такова спокойствие носи в играта на ЦСКА Грем Кери. Освен изключително изисканото докосване и техничните умения, с които разполага, Кери носи едно спокойствие, каквото определено сега е повече от необходимо на армейците. Нарушение в полза на ЦСКА. Фаул срещу Георгиев. Дали пък едно статично положение в 120-та минута няма да е достатъчно за ЦСКА? Смяната е факт. Това всъщност бе последното действие на Георги Йомов. Ако не бъркам, именно той напусна, пък Хамза Чатакович го заменя. Центрина към близката града. Топката отклонена. 3-0 за ЦСКА. Дива радост на националния стадион. Юрген Матай отново изправя всички на крака. А ЦСКА гледа много, много уверено към групите на Лигата на конференциите. Драма, емоция, дами и господа, а в крайна сметка ЦСКА е буквално на минута две от групите на дебютното издание на Лигата на конференциите. Е по възможно най-емоционалния, най-драматичния, а вероятно и най-късния начин, но ЦСКА е на път да го направи. Перфектно отклонена топка от Джеферсон и на далечната града. Грешка няма. Юрген Матай праща топката във вратата. ЦСКА 3, Виктория Пилзен 0. Е, обеща Стойчо Младенов, че тази публика, тези верни привърженици ще тласнат ЦСКА към обрата, към историята, към една паметна европейска вечер. И за сега всичко това е на път да стане реалност на националния стадион. Той 20-те минути са в историята, ще има продължение. А в този момент всички погледи се насочват към четвъртия съдия, за да видим колко още ще се доиграва тази среща. 3 минути. ЦСКА е близо, но ЦСКА има още работа за вършене. Радости за Христо Стоичков. И тази вечер ЦСКА е на път да тушира чешки опонент с категоричното 3-0. Сега, когато залога е участие в групите на Лигата на конференциите. Е, тази вечер армейците са много близо до това да подарят една незабравима вечер на всеки един свой фен. Богел с центрирането. Матай с намеса. Се стига и до корнер. Добра работа на червените в отбрана. И още една изсипана топка към наказателното поле, с която Матай се справя. А, бъдете сигурни, че сега при това сравнително студено време, дами и господа, при този дъжд, който почти цял ден не спира в София, няма фен на ЦСКА, който да ви каже, че съжалява, че е дошъл тук на националния стадион. Заради тези емоции всеки студ и всичко останало просто си струва. Thank you.
Тъп за ЦСКА. На Ахмед Ахмедов. Дори и да рискува да се изкара жълт картон тук Ахмед Ахмедов. Постъпи абсолютно, абсолютно правилно. И така, и трите минути вече са в историята. На Виктория Пилзен ще бъде позволен един финален шанс. И ще има и корнер. След намесата на Иван Торицов, чехите ще изпълняват теглов удар. Рядом Хрушка в наказателното поле на ЦСКА. Момент на върховно напрежение. Всичко или нищо за Виктория Пилзен. Концентриран тук близката града. Топката е отклонена. Нищо повече. И така, дами и господа, ето го финалния съдийски сигнал. ЦСКА е в групите на Лигата на конференциите за сезон 2021-22. ЦСКА се усмели да мечтае. ЦСКА знаеше, че може да го направи. Е, ЦСКА го стори. След една незабравима вечер, противно на историята, която показва, че българските тимове не се радват особено на мачовете срещу чешки съперници. Тази вечер ЦСКА го направи, тази вечер ЦСКА подари един истински подарък на всеки един свой привърженик. Изпрати в екстаз всички тези привърженици. ЦСКА, дами и господа, след като си позволи да мечтае, ЦСКА показа на терена, че е по-класният отбор. И след 120 минутна драма, армейците са в групите на Лигата на конференциите. България и през този сезон, уважаеми зрители, ще има два участника в европейските клубни турнири. Лудогорец ще вземе участие в групите на Лига Европа, а ЦСКА намира своето място в груповата фаза на Лигата на конференциите след една изумителна драма, след една историческа вечер, след един двубой, който, повярвайте ми, много дълго ще живее в паметта на всеки един фен на червените. Тази вечер ЦСКА беше смел, ЦСКА си позволи да мечтае, а ЦСКА подплати тези мечти с изключително силна игра и в крайна сметка, въпреки че загуби преди седмица в Чехия с 0-2, днес ЦСКА не остави отговор на Виктория Пилзен и намери своето място в групите на Лигата на конференциите. За вас двубоя коментира Любослав Лозанов, дами и господа. Вие обаче не сменяйте канала. Те първа ни чакат първите отзиви от, убеден съм, изключително радостните армейци. Тази вечер принадлежи на ЦСКА. Крайен резултат от националния стадион. ЦСКА 3, Виктория Пилзен 0. Общ резултат ЦСКА, Виктория Пилзен 3-2.